Здравейте! Днес стартира пътешествието ми до Италия, като първата спирка е Загреб. Нямам търпение да ви покажа няколко кадри оттам. В Загреб посетихме Стария град, като видяхме забележителности с величествена история. Някои от тях бяха катедралата, църквата Свети Марк, каменната порта и дори се качихме на лифт за около 1 евро на човек, за да посетим старата част на града. Похапнахме си много вкусна храна на ниски цени в едно от централните заведения. Втория ден прекарахме в красивия град Триест в Италия. През римския период е бил важно пристанище и търговски център. Там може да намерите богато културно наследство и много вкусна пица. По пътя към хотела спряхме в търговски център, който изглеждаше ето така. Имаше намаления, които се заслужаваха, но масово цените бяха двойно-тройно по-високи от тези в България. На следващия ден посетихме едно местенце с кралска препратка Сирмионе. Тогава решихме да се качим само за 12 евро на корабче из езерото Лаго ди Гарда и беше страхотно. Интересни факти, бърза скорост и силна музика. Малко по-късно пристигнахме в града на Ромео и Жулиета. Там не забравяйте да посетите къщата на Жулиета, амфитеатъра и да се разходите из тесните улички. Последния ден успяхме да видим остров Бурано, известен цветните къщи и италианската дантела. Снимах се на воля, защото почти нямаше хора и беше като от картина. Продължихме към острова на стъклото Мурано и видяхме как се правят стъклените фигури. А за край посетихме Венеция, беше ужасна жега, но въпреки това чух уникални истории за града от екскурзовода, видях моста Риалто, известен на всички геймъри, и усетих енергията на града. Така приключи моето италианско приключение с туристическа агенция Glavotour.